Васил Минев е четвърти рефер, хората отговорни за системата ВАРС, Никола Попов и Павлета Рашкова. Дебютните му мачове като селекционер на български национален отбор по футбол. Тема, която така или иначе сама по себе си е доста деликатна и комплицираната. Очакват ни първите мачове за Илиян Илиев. Сериозни спасявания на Матвей Игонен. В рамките на броени секунди стража на Хебър на два пъти опроверга и спря Исмаил Иса по пътя към попадението. Кабов изпревари Росен Стефанов, Ангел Бастунов. Той е спрян с цената на нарушение от Виктор Попов. Действие, за което Попов ще види жълт картон. Пабло Гарсия сега. Виктор Попов. Огромно пространство пред Алекс Фернандес. Той вече стигна до наказателното поле, откъдето стреля към Матвей Игорен. И най-вече пространството, което Алекс Фернандес получи. До тук в матча Роберт Мазан буквално залепен до играча с номер 11. Беше надигран от Васил Панайотов, който моментално изпрати топката на фланга за Виктор Попов. Лично взаимодействие между Алекс Фернандес и българския национал. Сега Исмаил Иса, възможност за Черно море над вратата. Тук флага. Не. Тук няма как да става и дума за засада. Брилянтен шанс пред Исмаил Иса. Зирсула. Никакви проблеми за Робърт Мазан и тук някъде чуваме края на първото повреме, т.е. чуваме сигнала за край на първото повреме. Ляво крило, а той ще вземе позицията на Едгар Пашеко. Имаше тежък сблъсък между Георги Вълчев и Александър Василев. Чисто игрова ситуация обаче, при която Александър Василев чисто отне топката. Сега отново на практика видяхме забавяне в разиграването, нещо, което позволи на Черно море да затвори всички зони и стига до този... Васил Панайотов отлично между краката на съперник, за да може да комбинира с Мазирсуа. Александър Василев. Той създава работа за Рахани Суф и си осигури позиция, откато да центрира Васил Панайотов. Не успя да осъществи контакта с топката, който искаше след това Алекс Фернандес. Добър беше погледа от страна Ангел Бастунов, не и от игрането на Георги Вълчев, който допусна неточност. И това открива възможност пред гостите да атакуват. Исмаил Иса още веднъж успя да се измъкне и този път прошка няма. Черно море повежда в резултата в 67-та минута. Е, може и да пропусна предходните две ситуации пред вратата на Матвей Игорен. Тук обаче Исмаил Иса не сгреши. Начин пространството още веднъж. Брилянтно се измъкна Иса зад гърба на защитниците, на домакините. Лазар Марин, струва ми се, не успя да му противодейства този път. Иначе и Алекс Фернандес, разбира се, заслужава добри думи за подаването, което пусна към своя съотборник, превръщайки се в асистенция. Ако днес Черно море се поздрави с трите точки, то тима ще е спечелил заключителните си два мача преди паузата. Тогава Илиян Илиев вече спокойно ще може да мисли за това, което го очаква на международно ниво. Той е стабилен. Сега Алекс Фернандес в по-добра позиция спрямо Робърт Мазан. Може ли това да е момента на Алекс Фернандес, който успя да се отскубне от Робърт Мазан? Само единствено, за да види как изстрела му завърши в градата. Близо до това да приключи интригата до голяма степен в този матч. След статично положение за съперника, мореците се ориентирах. Панайотов. Алекс Фернандес е много косване към Исмаил Иса, който връща обратно за бразилеца. Дани Димов не успя да не се удара. Сега обаче Александър Василев и той е спрян от... Е, наставника на мореците може да е доволен от игровата постановка, изобщо от това, което тимът му прави на игрището. Със сигурност би могъл да изисква обаче повече ефективност. В това няма две мнения. Тук има и жълт картон.
Божурки. Центриране, което е отклонено от Георги Николов. Топката е на вратата. 1-1. Степан Цонков, големия герой за домакините. Арослав Пенев видя как Тима му показа воден характер. В самия край на двубоя, за да се поздрави с точка. Продължение, което матча ще предложи. Топка отклонена на близката града от Лазар Марин. След това лоша ориентация от Павло Гарсия. Иван Дюгеров нямаше как да реагира по-добре след удара на Стефан Цонков. Гол, който идва в 96-та минута.